Това предаване се излъчва благодарение на Оберон. 20 години здравословна храна за всяка трапеза. Мамалига, полента, качамак или както му казват в Словения, рганци. Това е то. Качамакът, добре познат от класиката на родопската кухня. Днес обаче с този качамак съм решил да ви приготвя нещо съвсем различно. В денят на варивата на дневен ред е торта с моркови и полента. Почвам да работя. Масло. Нека да има. Маслото трябва да е с онази мекота, с онази благост, която стайната температура му дава. И той може да приеме пудрата захар. За целта леко ще му помогнем с няколко врътки с миксера. Почваме вътре да пускаме едно яйце, върти, обединява, хомогенизира, второ яйце, трето яйце. Ще се видим чак когато свърша тази работа. Стига толкова. Сега, човечеството от векове си мисли как морковът да бъде вкаран в сладкиш. Ще намерим един колоритен дует, който да накара всички да разберат, че моркова е роден за сладкиши. Първото нещо, фащаме моркова и го настъргваме на какво ренде. Колкото се може по-ситно. Ма погледнете само какъв великолепен оранжев цвят имат тези моркови. Апропо, хубавият морков е рядкост, затова го подбирайте. Портокал. Само че това не е обикновен портокал. Това е един различен портокал, както казва Алф. Защото този портокал, мили мои приятели, 1 час е врял на тих огън под похлопак и направо се е размазал. Разрязам го да го видите. Идеално ще се върже и като цвят, и като вкус, и като темперамент с този на моркова. За целта обаче трябва да го направя буквално на пюре. Този, да го наречеме, фарш портокалов, който стана гъст и приятен, ще даде хубава консистенция на нашето десертче, вкус и ще допълни морковеният оранжевият цвят. Едно разбъркване на лека степен. Трябва да има консистенция, трябва леко да бухне, трябва да има спотяващи елементи. Първото – бакпулвер. 1 чайна лъжичка. След това нормално брашно. Този царевичен, направен с качамак. Все пак сме в денят на варивата. Десерт намалява глутена. Добавяме, разбира се, този кукуруз. Ядки. И то бадеми. Превръщаме ги в нещо подобно на бадемово брашно. Тъмън ще използваме да почистиме миксерчето от останалите портокалови вкусотийки, които си имаме. И бадемчетата се включват в цялата тази комбинация, след което естествено слагаме всичко в формичка за печене. Защото тортата трябва да се опече. Колко време? 180 градуса, според мен 30 минути са абсолютно достатъчни, за да превърнем това чудо, както вече ви казах, в шедьовъра на горската сладкарница.
Ето, тортичката е готова и полита в фурната, за да бъде опечена. Трябва да се направи глазура. Как да направим глазурата? Много просто. Взимаме една купа, вътре слагаме омекнало масло за глазурата, след което си приготвяме пудра захар и трябва да избиеме захар, масло и портокалови корички. Вие, между другото, докато свърша тази работа, моля ви, запишете си списъка с нужните продукти. В интернет има нашия сайт, има нашето мобилно приложение за телефони. Плюс това има и моята книга, разказваща за всякакви положения, в които човек трябва да се чувства голям готвач. Рецепта на деня. Торта с моркови и полента. Качамак. Една чайна чаша качамак полента за 30 стотинки. 2 портокала за 40 стотинки, 200 грама масло за 2,50, 2 чайни чаши пудра захар за 1 лев, 3 яйца за 60 стотинки, 2 средни моркова за 40 стотинки, 150 грама сурови белени бадеми за 5 лева или общо 10,20. Получавате този шедьовър на полентата, качамака и морковите срещу 10 и 20. Царевицата е помогнала в глобален мащаб да може да се прави и този дестилат, наречен бърбан или уиски. Така че да пием за нейно величество царевицата във всяки агрегатни, физически и кулинарни превъплъщения. До следващия път! Това предаване се излъчва благодарение на Оберон. 20 години здравословна храна за всяка трапеза. Mm-hmm.